Целта и плана за днес ми е да кача ето този връх, там най-вдясно, с тичане. После да премина през по-горния, не знам как се казва, и до тази пирамидка да стигна, след което да спусна и да се прибера обратно в къщи. Живи и здрави, започваме! Това е едно от любимите ми места, когато не тичам. Наближаваме наклона. Тук започва да става по-тежко. Положителната денивелация за нещо от 400 метра, което е нормално за любител като мен. За всеки случай взех една пръчка, понеже не знам на какви кучета ще попадна, по-добре съм подготвен. А и в гората горе не се знае. Не се знае, знае ли се? След само 22 минути съм високо над града. Не чак толкова високо, но 200 км над града. И оценявам какво благо имаме в тази милородна държава. На няколко крачки и 20-25 минути от дома да имаш планина и ето такъв баир нагоре. Връх Бургаш в далечината. Тук отляво в подножието е родният Ботевград. Натам е най-известното село в България, Върчеш. И аз за около 33 минути се качих на най-високата близка точка до родния Ботевград. Тръгнах от 330-40 метра. Сега съм на 704 или 24, нещо подобно. Ето тук скоро. Но аз трябва да побързам, ако искам да слезна по сумрак и да не се стъмни. Защото след 10-15 минути ще е тъмно. Вече в гората е съвсем тъмно. Ще тръгвам, качвам челника и тръгвам, понеже започна да става по-страшничко. Определено е тъмно. Не тръгвайте, защото може да объркате пътя, като мене 3-4 пъти. Чак сега успях да го намеря. Тъмно е доста тегаво. Вече съм в цивилизация най-накрая. Но града е далече все още. Мислех си, че много знам пътя. Така го знам, че
тия имена тук с челника се лутам като светулка в тъмното.